Госпожо Ангелова, добре дошли в Велико Търново и по-специално в профилираната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий. Какъв е повода да сте тук наш гост? Поводът е, че ме поканиха в клуба на журналиста. Има такъв и аз по принцип не отказвам срещи с млади хора никога, защото ние това си говорихме преди малко с госпожа Таня Мишева, говорихме именно за връщането. За това, че мен като ученичка такива срещи са ме променили и много добре си ги спомням. Буквално цели изрази съм запомняла от тези срещи. Помня ги и до сега все едно са ми пред очите. И аз не отказвам, аз ходя на такива срещи. Разбира се, не навсякъде. Не навсякъде, да, където физически е възможно. Но вие знаете, ние сме се срещали с вас в Велико Търново. Аз съм учила тук в Великотърновския университет. Търново ми е като втори роден град. Така е, не само сте учили и разходки, и семинари, и сватба, нали? Да, аз не я изтрих от паметта, наистина, но да, имаше и сватба. Добре, че хората помнят. Добре. Добре, какво ще си кажете с младите хора? Какво ще им дадете като съвет? Извървяхте един наистина сериозен кариерен път в нашата професия. Какво да знаят? Какво така да бъде акцент? Аз се надявам от нашата среща да им стане ясно това, че те сега имат възможност да учат. Те имат достатъчно свободно време за да учат. И действително ние живеем в времена на много големи промени и всичко е много забързано, много информация имаме, много се движим, но именно ако не го използваме това време за да учим и да се обучаваме, да се развиваме, ние ще отпадаме много бързичко, много със сигурност, никой няма да ни пречи. Създадохте и подкаст Ego Vision, така ли? Правилно казвам. Искам няколко думи да си кажа. Какво е за това? Подкаст е така популярно радио и видео предаване, което е с по-дълга продължителност и е слушаемо навсякъде онлайн. В подкрепа на моите думи, че трябва да се образоваме, аз преди няколко години завърших в Русия онлайн институт по психология. И завърших първо практическа психология, след това записах бизнес психология и гешталт терапия. Аз за това и записах. Иначе на първата лекция, която беше заребяваща така, викам, хайде ще изслушам тук един час от живота си ще дам, защото няма какво да ме изненадат. И когато започна лекцията, и аз така, с отворена уста слушах, и 60 минути аз чух само нови неща. И разбира се, звъннах на децата, питах и казах, слушайте, сумата е солидна. Така боли ме сърцето. И така, мамо, то да се изучиш само на нас, да помагаш, пак си струва. И аз веднага се записах и сега правя консултации, консултирам българи от цял свят. Буквално, да, обикновено за 2 месеца. Да. Онлайн, в Zoom ние работим за 2 месеца напред, обикновено да чукам на дърво, са ми запълнени всички часове, но аз съм много добра. Хубавото е, че не съм станала психолог, за да си лекувам своите бръмбари, което е невъзможно. Това е невъзможно, защото това, което човек скрие от себе си, няма как сам той да го намери. И е логично. И затова аз обичам хората, което е много полезно. Психологията ме научи на нещо много важно. Може да ти, нали? Познаваме се. Ти знаеш, че когато имаш предаване особено, ти трябва да покриваш, да нямаш паузи. Тоест, човека свършва, ти казваш нещо и... Това трябва знание и психология. Това трябва знания, обаче в психологията трябва да мълчиш повече. Съм за това. Да, не, може и да си за това, защото то е интереса към хората и плюс едни солидни знания. И аз не винаги мълча, нали? Зависи от човека. Един човек разбира от образно мислене. Да слушаме, да разбираме. Това е вместо звънец, така ли? Да, вместо звънец с народна музика. Много хубаво. Да, трябва да умееш да слушаш и много други неща трябва да умееш. И аз много съм благодарна на психологията, която доста качества разви у мен. И сега съм една такава спокойна мама и баба, която може да каже, знаеш ли сега ти така както се държиш, дъщ е моя, то е защото майка ти едно време трябваше да ви изхранва и беше предимно на работа. Но това не означава, че не съм обичала да говоря с вас по телефона. Аз
действително много поразии съм направила, не знаейки. Защото аз стигах... Те са от незнание. Те не са, защото ги Всички родители ги правят от незнание. Всички родители ги правят от незнание. Това е напълно нормално. Ли всеки не желаят да обичат децата си? Разбира се, че не. Всеки родител се притеснява да не отглежда някой тунеядец. И го тормози. Аз съм родител, но ние сега се учим, както се казва. Да. Сега ни дойде до главата това нещо да го знаем. Знаеш, аз смятам, че мъдрата природа, ако трябваше децата да не растат с заложени противоречия, защото аз смятам, че това е двигателя на човешкия живот, ние щяхме да имаме деца някъде на 60-70 години. Да, когато вече имаш достатъчно количество време, за да натрупаш опит и да не си вреден. Но ние имаме деца кога? На 18, 20, 25 до 35, 40, не повече, т.е. което няма как да имаме опит. И за това аз мятам, че... Ние се учим заедно с тях, като че... Да. И мъдрата природа така е направила, че ние имаме нужда от този хубав двигател вътрешен, който там преодоляваш противоречията, изследваш се, нали? Трябва да разбереш къде се взима. Добре, коя е най-честата или така като линия травма, с която се сблъсквате във вашите консултации, във вашите, как да ни нарека, хора, които ви търсят за помощ? Да ни казвам пациенти, защото това са състояния. Не може да ги квалифицираме така. Не, знаеш, това не са и състояния. Хората с каква травма най-често? Аз съм психологически консултант. Да. Аз не съм терапевт, ние не правим терапии, въпреки... Не ми се дава по меридиана нищо. Аз просто задавам въпроси, за да мога да покажа мисленето да се промени малко. Мога да кажа, че детските травми, така наречените, са силно преекспонирани. Това не е вярно. Те не си ги влачаш цял живот. Изобщо можеш да ги преработиш и е хубаво. Но за мен по-сериозните пречки са мисли. Тогава, когато ние си възпитаваме децата, им казваме: ти трябва да си такъв и такъв. Внимавай какво ще кажат хората, внимавай какво ще направиш, внимавай това. И да, или ти не трябва да си такъв, нали, примерно не трябва да излизаш гол на улицата. Това е хубава автоматична мисъл, тя за цял живот си я запазваш. Но примерно какво ще кажат хората, в един момент започва да те спира. И това са едни такива стратегии, които ние сме ги наследили от прабаба, прадядо и т.н. И ако се върнеш назад, реално имаме 2 поколения. Стотина години, но там е съвсем друг бита. И когато е съвсем друг бита, а ти живееш в нови икономически условия, не можеш да живееш с старите мисли. А то е много интересно, защото едно събитие е неутрално само по себе си, но всяко събитие предизвиква някакви мисли, а всяка мисъл предизвиква емоция. Емоцията какво е? Сигналната система на нашата психика. И там, вече нататък, всяка емоция пък генерира енергия и когато генерира енергия, тя води до резултати. Тя може и да не разболее така. Може и да ни те много хора са болни. Психосоматиката никой не е отменял. Аз, която знам всичкото това, когато не искам да ходя на среща с определени хора в моя близък кръг, има и такива, което не може да откажеш, аз дигам температура. Успявам. Физически вдигам температура. Толкова не искам да отида. Има хора, които закъсняват, за да бързат, защото знаят, че животът е сложен. И те си го усложняват сами. И изобщо така, много интересно. Затова психиката е много интересно нещо. Едно от последните видеа, които аз качвах, беше за един много голям проблем, че всички трябва да ни харесват. И понеже Така се мислят младите хора ли? Кой? И ти така си мислиш. Да, когато... Всички му харесват и не са длъжни. Слава Богу, че работиш в телевизия. Защото в телевизията, ако искаш всички да те харесват, по-добре се самоуби. Но свикваш някакси с това, че не всички те харесват, защото от това заплатата ти не страда, работата ти остава и кой ще дойде да те смени, нали, докато се пенсионираш. Но има много хора, които живеят с мисълта, че трябва да бъдат харесвани. И не защото те много даже искат, но те не го мислят. Те не го подлагат. Да, това е наследено от баба и дядо, прабаба и прадядо, когато е трябвало да бъдат харесвани от съседите, за да могат да дойдат да им помогнат за къщата, за дървата, да дадат сол, захар и т.н., защото най-близкия пазар е през 30 км с каруцата до там. Как ще стигнеш?
А сега отиваш в магазина и нямаш нужда от това. Това вече не са тези окови. От съседа, да речем. Да. Защо да го поздравя, като аз няма и да допра до него? Вижте. Да, ти нямаш... Да, и защо това трябва да те ограничава? И в един момент започваш просто да бъдеш малко по-свободен и да разбереш, че когато ти мислиш, че те харесват всички, т.е. ти контролираш хората, които те харесват, нали, когато те харесват, ти ги контролираш. Те не могат да те изненадат с това, брей, какъв си тапанар. Кой ще го каже? Те лайковите са малко илюзорни така в социалните мрежи. Зависи на какво си роб. Зависи на какво си роб. Ако ти знаеш, че твоята цел, както аз знам, примерно в Egovision, моята цел, пък и в Искрено лично, моята цел е да дам срещи с интересни хора в Искрено лично, а в Egovision да дам знания, психология. И дали ме харесват или не ме харесват, там разбира се, че някой наръла от време на време припълзява, разпознава се и пише нещо. И аз такива, те знаят, аз веднага ги блокирам. И ги блокирам не за друго, защото те не ми пречат. О, да, разбира се. Не, и коментари има много. Да. Благодаря, успех желая. Да.